Здравейте, аз съм Рут Колева, вие гледате Music Space TV. Аз знам, че учиш в Холандия. Какво всъщност учиш там и кога ти остава време за учене? Ами сега смених специалността, уча Entertainment Management в Харлем от тази година. Даже ми се обадиха преди малко да ми кажа, че са ми изпратили документите, че съм приета вече официално. Поздравления! Благодаря! И имам едни планове да замина за малко за Ню Йорк и да уча актьорско майсторство, тъй като ми е много интересно и искам и в тази насока да се развивам. Тъй като наскоро дори се снимах в един нов сериал, който предстои да излезе, надявам се, октомври месец. Пожелавам ти успех. Това означава ли, че може актьорската кариера да измести музикалната ти? Не, абсолютно. Абсолютно няма такава опция. Просто аз от много години се интересувам от това изкуство и съм страшен кинофен. И просто искам и, така да се каже, да обогатя способностите си в тази насока. И мисля, че ако запиша един такъв курс, това ще ми е много полезно и в музиката, тъй като се научаваш на сценично поведение. Може би ще го подобря по някакъв начин. Доста неща ти се случват. Аз направо не знам кога ти оставя време да спиш. Ами, оставя, разбира се. Даже аз в момента се опитвам да колкото може повече неща да правя. Имам, така да се каже, творческа енергия и желание да се развием в момента. Държиш, усещам, че си близо.